В момента наблюдаваме оспорвано състезание между Миро и еклерите. Миро убеди еклерите, че няма да може да изведе 20 броя от тях. В момента на гъва. С това темпо. Виж колко време. Какво направихте в водата? Браво! 3 души отидохте, без вода се върне. И какво се капне? Ще капне, да. Ще капне, виж, ме гледай, искам. Ами да, така ще го. Ама я отиде. Първата кутия е аут. Защо? Не знам да ще. Минути и половина. В момента са минали 2 минути почти. Кажи му време 2, 4, 6, 8. Той време ще има, аз батерия не знам дали ще имам. Минута и 40 на приблизително. 2 минути. Няма време да се направя на не трябваше да снимаш кой е тук. Не трябваше да снимаш кой е тук. Аз съм Методи. Ого, няма да успе. Да, да. Обе 3 минути са минали. Още не. Но той е как бутай. Сега ще спечеля тук до вечера, ако и Интер вземат да бият, да спечеля още малко. По 50 секунди. Какво искаш? Това е офис, да не ти е склад. Банка сега. А кой ще ти е те? Знам, че много ще ги да гледаш. Значи, 50 стотинки отгоре, би ми отгуби лек 50, конкурент. Всички са доволни. Ти съм щастлив някакъв. Всички са доволни. Тя са двата, които трябва да отделим, нали? Не, това ще ги е сметнал. Защото, нали... Не. Аз даже чекнах се, оттам чекнах. Това май няма да го качвам на Фейсбук, аз така го виждам. Не мога да го кача след 2-3 месеца, когато вече е отшумяло, нали? Нема да се карат много. Аз с тази си реплика ще ги провокирам да се покарат още малко. Така няма значение. Време за тичане? Да. И времето му вече не е никак много. Хвърли се от прозореца. Нямам чуват после. Погано ще е много.
5 минути минаха, остава това кафе. Ого. Да, да, и Ще казваш, че това невъзможно да се изяде, но... Колко е примерно места? Колко е? 4, 5, 6, 7. Колко ти донесе, Орлин, помниш ли? 22 каза. 23. 23. Значи вадиш 3 от тук. 6 еклера. Чакай се обързо. Ние съм той някой За- Ти нали не подбираш по-малките? има ли? Има значение. Той ще реши. Ето са грамадите трябва да една. Не са еднакви. Да се дадат на грамаж, ако не виеш. Колкото пише, да. 250 грама, може да са 5 броя, може да са 6 броя. Една минута. Миро, точно една минута. Ако ще правиш финален тур, мотивира достатъчно. И той ви се бавя, По-скоро ме изневи, как сега ще направя на път на всички. Брат, си изям 23 за 10 минути, ще ти на мала. Доста добра кофе. Кой ти го пиеше? Мените всички точно да. Но гласи падат. Не, аз би чела това. Не ми се пише. До текер може да му стил. 6, 14, Кой спечели пред 14, Аз по-печел. 17, оставя още 3. А, Взял съм 17 сега, оставя още 3. те ще трябва ли го хронометра? Да. Нищо, продължи го. Знаем, че 7 минути минаха. Просто ми интересува за колко време ще ги вземе. Остават ми още 2. Това е 19. Как 19, нали? 3 екара трябва да останат. Не толкова сега ще кажа. Нищо. 4 кутии по 6 сектора. Защо по 6? Защото са по 6. Са по 6, да. Как по 6, бе, нали? Е, по 6 са. Абе, Миро, ти нали ги брои 23 еклера, бе? Не ги е бил Не съм 23. Аз сега... Орен ти каза 2 кутии по Трябваше 6. едната, 3 кутии по 6 еклера са 18, трябваше от едната да вземе 2 еклера, да си ги прибавиш, но само той не ги направи това нещо. Тъй, че... Ще има един еклер за мен.